Същата асана, лък, ще я покажем в много по-лесен вариант за хора, които са по-малко подвижни. В никакъв случай не се отказвайте. Много хора идват при мен и казват: "О, аз съм много възрастен или много възрастна." И аз им казвам: аз пък съм почти на 56. Хайде да опитаме заедно. Лягаме по корем. Преплитаме пръстите на ръцете и изтегляме ги високо нагоре. Свивам краката в коленете и ги повдигам колкото мога. Вдишвам, задържам асаната лък в нейния лек и опростен вариант. Дишам мислено през кръст. Казвам на тялото си: работи за мен, бъди здраво, обичам те. Отпускам се и кратка релаксация. Нека свържем лекият вариант на лъка, повдигането на коленете и ръцете високо, с леко търкуване вляво или дясно. Дръпвам с десен крак и дясно рамо, търкувам се, изтеглям краката и ръцете назад. Търкувам се отново по корем, повдигам високо колене, ръце. Дръпвам с ляво рамо и левия крак. Търкувам се, изтеглям ръце и крака. Отново се връщам по корем. Повдигам ръцете и краката. Опитвам да се залюлея. Отпускам се и релакс. Завършваме с лечебната мантра Ом. Знаете, че когато я пеете, изпращате любов и светлина към себе си, към своите близки, към планетата Земя. Да опитаме заедно. Колкото дълго изпявам О, толкова дълго изпявам и Ма. Хари Ом.